Господин Ерал, много читатели на Марица са притеснени, че дезинфекциите се правят с син спирт, който знаем съдържа метанол. Обработват се повърхностни, върху които се сервира храна. Сериозни ли и основателни ли са техните притеснения? Тъй като знаем метанола, дори за чистачки е забранен вече. Денатуриран спирт. Син спирт за горене, класически. Денатурирания не се денатурира само с метанол. Значи, има ясни предписания с какви дезинфектанти да се работи. Никой не е предписвал син спирт.